от планети песен па извивам, щом се зърна. Ех, фана, фана, само да те фана, ще ти късам в устана. Да спечеля тебе, синорита, са се лукти до насита, любовта да няма да предел. И Крастав да бех, пощай да го понеса. Коландрисваш ли? Коландрисваш ли? Кога научиш ще полудееш? Имам радост. И той поради що отгоре? Настаних тъмън два ми на гости. Настани от два ми на чудо големо. Добро утро, мамо. Мамо! Ничка! Настанила в два мина. Алфана, ей те, търпана гачели, пана Иршина, тя настанила в два мина. Че ли е сменила шаврантите? Пардон, мадмуазелите, видят ми са други, поради той интереса са там държи. Било, квот било. От сега нататък интереса тук ще бъде. Сте на билета. Кума! Мама ли падна? То бива и майка си да падне. Кой да падне? Жал си като пукал. Викам ти, че от сегиш нататък интереса тук ще пада. Поради той, що те с двамината не са случайни, а са италиани. Клаудио и Фабрицио. И така, приятели, добре дошли в нашия филм. Да продължим разказа там, откъдето спряхме. Ян Човчаров от село Койсийка продължаваше да обикаля театъра, търсене на песнопойки или друга алтернатива на хартия, чието предназначение позволяваше употребата и за задни нужди. Именно тези нужди бяха причината да пристигне сутринта с Бай Колю на пазара в София, където пък Бай Колю реализираше добра печалба от продажбата на капани за мишки. Преди да продължа, се сещам за правилно да ви припомня. Не търсете главния герой. В нашия разказ всички бяха еднакво невинни и всички бяха еднакво виновни. В нашия филм главният герой е времето. Време на терор, насилие и майтапи. Сега да отидем на сергията на Бай Колю, който имаше свежо подкрепление, лъки и усмивката. Хайде, взимай муме. А, така. Следващия воля на сам народе, направиш като бастилия, за мишке, на сам народе. Кво е това бастилия, чичка? Заповядайте, господине, заповядайте. Вие бащи нямате ли си да ви научат, бе? Нямаме си ни майки, ни бащи. Я...
Я вечер пас по едно шикерче. Взимай, взимай. Чичка, мой сме си рация, ма не падаме по-доле от карамел. Ей, я ги гледай ти, бе. Аз викам, тия двамата едва му вързат двата края, а те рибата от дълбоко доварят. Браво, бе! И ти не си по-доле. Купете си три госпожа, иначе ще се пръкне цяло котило. Взимайте, взимайте. Детето ви кани. Хайде, довиждане. Хайде. Ей, ще те взема при мен да работиш, да знаеш. Мушмурак такъв. Няма да се мръщиш, ще вкарам в капана. Хайде да се пренесем в хотел Балкан. Сигурен съм, че ви прави впечатление колко е цветна картинката тук. Такава тя стана от снощи. Когато звука от прегракнал клаксон, на чисто ново ауто възвести на Ангелина появата на гости на хотела. Клиенти тук нямаше от дълго време, но тези не бяха обикновени гости, а предвестници на колосални събития. Вземи от другия ковар! Вземи го там! Вземи! Мироне! Мироне! Събуди се! Събуди се, бе! Дойдоха двамина гости на хотела! Гълчат на италиенски! Иностранци! Събуди се, бе! Абе, събуди се, бе! Пукал! Елеоноро, търчи да кажеш на Рашо да купи италиенски буквар. Добре. Ух, че ме оплаши, бе! Бях се развълнувала. Поръчи от дете, бе. Какви са унесли да говориш за ти? Рекох ти, че тези двамината са италиани. От Италия? Да, Мироне. Италиани от Италия. И квото й? Ами ще учредуват модна кооперация барабар с магазин. И ще донесат шапки. Големи шапки ще носят. И знаеш ли какво ще правят? Големи работи. Шапки, капели ще правят. Рокли ще му ще... Капели, работи хубави неща и така. Ама, ходиш из града, всички тебе гледат, само те мен ще гледат. Знаеш ли, какво е това? Оп, оп. А, като си псурата ти става друг, всичко друго става, като ти сложиш една нова пребяна. Май се нагъчим с пари черви, ще станем. Много, е така ще ги натиплим пачките, така, плю. Нощно време само пари ще броим, да знаеш. Ама е така, като ги почнем, так, ще броим, ще слагаме, ще махаме, ще правим, ще купим още три хотела, ще направим нашкви неща, ще купим едно село, ще вземем. А на всичкото отгоре, хотела ще го ползват за своя презента и ревюта. Какъв келепир ще берем от той? Е, как? Ами, голем келепир. Поради той, що срещу комисионна, аз ще ги представлювам и ще набирам акционери. Ама как го прогълчаха? Как? Дружеството, ами... Шменти, капели. А, Анджак! А? Само как се назовува. Човек, като го чуй, въображението му се облича в примяна. Ох, и на мен не ми кандисва да си го завтарям. Шменти, капели. Ти търча да си вършиш работата, защото... А? Ще станем богати. И докато пред Мирон и Ангелина се разкриваше чудна перспектива, при Янчо нещата не вървяха на добре. Той продължаваше неуспешно да търси лек за подсечените си задни части. Как може из улиците на София да няма ни една хартийка? Тогава е било така. Талутайки се насам натам, изведнъж пред зора на Янчо се разкри уникална гледка. Винаги се е чудил защо на вестника викат газета. Сега май имаше идея. Това е малкият брат ли ти е? Усмивката ли? Ага. Партньор е. Изкоси вайте хляба.
С ръце. На този момент с привличане на клиенти. А, дай, дай да видим. Сега като продадем капаните и ще влезем на Суаре. Даваш ти 2-3, че имаме един навер, дето е закъсал. За кокони? Не, бе, дай. За кокони. За кене? Няколко крачки и Янчо седна на сантиметри от бляна си. Най-ценното беше толкова близо и толкова недостижимо. Нищо. Янчо реши, че ще е търпелив. А в хотел Балкан напрежението растеше в очакване на появата на таинствените гости. И сега тия ще се изтресат. Леонора, иди шпионирай да не дойдат, ма! Ръдни малко, бе. Спиро, какво се кубиш, бе? Нафта ни го запърла, ма, този тупус. Ама да ги срещаме с този гол чепия. Чао, синьорита. Чао, синьорита. Си молто белла. Си молто белла. Buonasera. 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 Andiamo. Andiamo. Иде! Сега я втасахме. Аз мислех, че по-дълго време ще отмарат. Чао, Анджелино! Ей, това Фабрицио, дет не знае български. Бона сера! Кома, поза не е видял мама в нужника. Стига, бе, това е друго. Бона сера значи добър вечер. А, сега, бе, нивгаш нямаше сетия. Той ми го рече другия, Клаудио, другия италян. Бе, те да внимава с поздравленията, да не стане някой съкатлък. Речи му. Какво да му река, бе? Като не знам италиански. Buonasera, signoriti e signori. Buonasera. Buonasera. Buonasera, тудиш. Брави, ви поназнаевате италиански. Ич ви не личи, че ви е за севте. Аха, умът ви шета. Аз да не се хваля, ама бързо дявам. Ама ви внимавайте с това бона сера, защото с това сра... Бона! Майка му. Майка му се казва Бона. Бона сера. Майка му се казва Бона. Не разумявам. Бона! Бона сера. Сера е кога човек остане сам в нужника. Кросарбайт. Димек в клозетя. А, си, деликато. Си, скузи. Аре, седнете. Седнете! Илеонор, иди за чашите, ма. Thank you.
да оставим за малко стоицизма на Янчо и да ви припомня как Сова, внедреният агент на Гошев, спечелил доверието сред нелегалните структури, се здоби с карта на пещерата, където се бяха скрили партизаните. На поредната тайна среща в планината, той получи важния къс хартия. Здравейте, другар. Здравейте, другар. Здравейте, другар. Тук другарите ви от центъра ви изпращат пари. Другото е долу на пътя. Сова, начертах ми картата, дет ми е поръчка от централата. Но разбираш, че ми поверявам живота си. Сова успя да ги заблуди. Насока, бе. Успех. Беше ги излъгал, че от централата искат карта на мястото, където никой не можеше да ги открие и така изключително важната информация беше вече в ръцете му. А той бързаше да я предаде на ожаднелия за кръв Гошев. Зове ви Сова, господин началник. Слушам те. Нося информация за най-скришното място, където крият се шумкарите. Наде сега. След два часа ме чака и в Кръшмаславе. Ще бъда там. Явно е много напечен. Повтаряха го във всяка от вечерните емисии. Да. Всичко стана заради тез хайлази от Койсийка. Ало? Слушам. Момент. Другар Александров. За вас е. Мой съм. Градски, ще те помоля да не лежиш на леглото. Да. Жената се кара. Виж какво го направи. Да, разбрах. Борис! Борисе! Борисе! Ето е. Нещо случило ли се? Другари? Вергил издайник е. Борисе? Да? Вземаш Велко. Веднага идете в кръчмата Слави. Там Гошев и Вергил имат среща. Чакай малко. Тебе Вергил не те познава, нали? Не. Но Велко го познава и ще гледате да не го види. Ликвидирайте ги и двамата. Ясно. Прашо. Само Борис и Велко. Ти иди и намери нашия човек с мотора и го прати там, за да могат да избягат. Да, разбрах. Успех, другари. Мислиш ли, че е разумно това с Гошев? Категорично. Thank you.
Вергиле, здрасти. Господине, грешка сте, простете. И какво прилика с бай Георги? Мамка им! Мамицата им, пишленета! Е, мани ги тия деца! Мани ги, мани, ама! Кой ще плаща джамбо? Е, нали ние плаща? Кво ще искаш? Може чай? Може ли сметката? Е, сега. Мамицата им, лапета. Колко искаш за каевето? Велко! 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 Нима ли познаваш, другар? За предателство на родината и другарите осъден си на смърт. Чичка, с тебе работа нямам все още. Ако някой каже нещо на полицията, виждате какво се случва. Това ще оправи моята сметка. Оправете се с него. Лели, какво ще е работа? Те паха човека! Човек утепа! Ало! Полицията! Мържи вън! Да той да се бяга в кръшмата! Претете ренесанската кола! Кръчмара да се арестува и доведе при мен! Да съм! Да съм, народе! Ясно ли е? Дишай! Къде са хрет шумкарите? Казвай! Бързо, бързо, лак! Ето го! Ело, ело, утепаха го, бе! Ело, бе! Утепаха го! Вергил вече няма да пее. Гошев не дойде. Вергил сам ли беше? Запрекава се с дядката, дето чисти парка, ама се беше препознал. Той бил е Гошев. Бори се. Александров, жена ми ще се прибере всеки момент. Е, другари, да тръгваме.
Ало, Панагямо. Ко Панагямо, да не ти е кона тая мишка, бе? Ко закръстиш? Голямо мишка. Хапали, как ще е голяма, бе? Хапали котарака. Край котарака и жена ми, и жена ми, и детето не иска да вкъсти на стот. Какво направим? Ко се лапнал, че говориш така, бе? Абе, човеко, аз съм греко, бе, идвам тук, емигрант на ме, партизан. Трябва да спасим жената. Какъв партизан ли си ти, бе? И детето не иска да влизат в къщата, моли ти се на мен, ме спаси, знам. Макни малко, нищо ти разбира, бе. Аз съм грек, трябва малко да спаси, бе, положението, бе, няма ми много пари. Макни, бе! А сега кажи, кой искаш? Искам една машинка. Взимай. Ма това е голямо, няма на влиза ветре. Това акът е голямо, ето по-голямо. Един голям плъх яде котката. Ти се радвай, че тебе не те изял. Не, ай, на мене не може на ме яде, аз съм голям. Кино, кой се караш, бе? Ай, че не искаме до тука. Всичко продавах, взимай. Хайди. Хайди, господи. Аз съм емигрант греко и малко, по-малко пари на спаси ме. Дай им сега колко имаш. Тихо. Дай им сега колко имаш. Давай. Трябва да имам и пари. Добре, ще имаш. Колко пари? За чужденци има намаление. Окей. Сега взимаш ги всички. Дай Вио. Какво е това Вио, бе? Голямо. Дио. Дай парите да видя, бе, че май доста тоя. Окей. Тръгвам. Колко пари? Взимам всичко. Взимам всичко. Добре. Взимам всичко. Айде, давай да видим. Ето. Така. Едно за едно. Дво. Две за две. Чакай. Пойто, бе. Де. Сърцето боли, бе! Сърцето боли, нямаме пари за храна, бе! Айди, взимай! Всичко! Без каруцата! Айди! И ще спасиме детето! Ще спасим и детето, и бащата, и майката, всички, айди! Ей, остави поне един за мен, бе! Не! Вкъщи, аз имам мишка, бе! Голямо проблемо! Оле, майко! Остави поне мишката, бе! Айди, бе! И всичко излачи това партизанин. Това партизанин да не ти дони Сергията! Апропо, мъжа ми се казва Мирон. Мирон. Клаудио. Фабрицио. Бона. Мирон. Мирон, Мирон. Мирон. Мирон, Мирон. Чао, Мирон. Чао. E questo è Mirone, e prego le se grande pubblicare. È un ristorante, hotel, è Mirone. Oh, само как гълчат. На челяк му иди да зафърли всичко и да слуша. Слуша. Асла. Думите ми не такви са красиви италиански. Мъжете им тоже да се им не наденеш, а не наслушаш. E questa è una bocca e davvero, vero, sì? E questa è la musica. Спиро, сипи. Спиро за миг си помисли, че започва да разбира италиански. Grande concettuale. E la verde sono io la Traviata, sì, vero? E uno comprende la musica, sì. Cementi capelli, da? Sì. Да, приятели, не бъркате. Това са нашите герои от индийския магазин. Но Бриго вече е Фабрицио, а Клаудио е Калуди. Какво ли са намислили този път? Сигурен съм, че ще разбере. А що ти рекох? Чао, синьорита. Си молто бела. Бона сера. И аз що съм рекал? Спиро сипи. Спиро. Си сипи. Спиро сипи. Кво? Нема да се обаждаш. Бене, си молто бене, бонасера. И добре да е бене. Наши са. Кълват.
ще ти спаса. Спомни си. Спомни си, бе! Трябва да се сетиш. Не беше преди месеца, два, три, най-много. Тие са от последния месец. Дед правеше с рамото, так не се работи. Ей, такви сте, помниш ли? Много губихме тогава. Е, то тъй не е много лесно да се сети човек. Не рече нищо до последно, той го помня, дед беше корав. През последните три месеца само един не си е признал. Велко. Задържах ми го дед да е застрелял офицерина от горния полк, ама не мисля да беше той. С толкова сбой, ако да беше той го бастисал, щеше да си рече всичко. Колко пъти съм ти казал да правите фотографирането преди разпита време? Не след това, не? Ма... Е... Той... Гаро фотото... Не всякогаш може да дохожда. И докато доди... Как се минува? Не барай! Ете, той е Велко де. Дамянов. Мисля да беше откъде Пергишево. Хиляди пъти съм казал. Пристъпиш ли този прак? Заключваш! Виноват. След като са стреляли по офицера, с мотор ли се избягали? С черен мотор ли? Те рекоха свидетеля ти, но мисля да не е бил тос. Направо си е бил тос. Господин началник. Да подкрепяме Хитлерова Германия и предателство. Ние, русите, сме славяни. Долу фашистка Германия. Да живеят братята руси. Да подкрепяме фашистка Германия и предателство. Ние, русите, сме славяни. Долу фашистка Германия. Да живеят братята славяни. Да подкрепяме фашистка Германия и предателство. Долу Хитлерова Германия. Подгонен от нуждата, Янчо използва четвъртинката театрален афиш, която откъсна сутринта. И тогава се случи нещо, което щеше да преобърне живота му на 180 градуса. Да подкрепяме Хитлерова Германия е предателство! Яла тука, младеж! Стой! Стой! Пръщи го!
Радостта на Янчо не можеше да се опише. Беше открил своя клондайк. Хайде, пускам те. Радвай се на свободата. Отивай да носиш клиенти, моето момиче. Майколо! Майколо! Гледай! А? Ма гледам те, ударил си коровото. Ама и ти не си стоял с празни ръце. Гледай, какво става. Аха. Бая песнопойки си събрал, бе. Студено тук, бе. Студено я. Я виж кое време стана. Що закъсня? Та, Мишка. Хайде. Опа! Ти да не си ходил при някоя кокона, бе? А? Не. Ай. Янчо, знаеш, че днеска у кръчмата отепава човек. Кой, бе? Не знам. Ма дойде един с мотор, стреля и се изфереса. А не ти. Разбираш ли? Това е тази работа, не мога ти кажа. Хайде с карамуш, дикам село. Яда ми сега, гражданята, какви песни пеят. Долго правителството да живее и... Ти кво, бе? Това не е песнопойка, бе. Това си направо погребава песен. Искаш да ни бъстизаш ли, бе? Не съм те познавал като такъв челяк. А аз съм, батко Лео. Ето и само Артия, бе. Артия ли? Огин е това. Ще ни запалиш и двамата. Цяло село ще изгори заради тебе. Абе, батко, качи се, бе. На бесилото ма качваш ти мене. На бесилото. Батко, никой няма да разбере. Спри тука. Прррр. Слушай, само да кажеш на някой, че съм те карал до София на пазара. Батко, на никой няма да кажем. Мамка му. Айде, ди. Да го фърлиш това, че ако се размириче. Ако го фърля, друго се размириче. Давай, че едва му втискам. Айде. Пещерата на свободата, Орлин водеше редовната политагитация, която слушаха не само партизаните на Вихър, а и осъдените на смърт Хайлази на Трифон. И така, другари. След като установим нашата власт, ние ще изградим едно общество, което ще има морални принципи. Принципите на равенството, на братството. Всички ще работим и за всички ще има. Работника ще работи, ще произвежда машини. Селянинът ще може да работи с машините на работника, да урези мята, да произвежда храна. Те ще се дава на работника и те за всички ще има. А чуваш ли го как говори? Илео, то може да стане много убаво. Една дума не му разбра на то. Къни му мръзна да дотни едно и също всяка вечер. Свободата, свобода. Равенство, братство. Ти да ти е свободата и братството да ти. Нашата идея, другари, е правата идея. Къни му умаля устата, мили. Да ни бе гръмнали да се свърши тая мъка ти. И така, другари, стигаме до установяване на безкласово общество. Всички сили, целият ресурс трябва да се хвърли, за да унищожим богатите. Това е смърт на фашизма, свобода на народа. Добре, де. Какво ще стане, като унищожим богатите? После? После започваме всичко от начало. Значи ти работиш, и вземаш той, което си и твое. Ама, чакай сега, аз ако работя повече от другия... Вземаш повече. То в един момент аз ще стана
по-богат от другия ще излезе. Тогава мене ще ме... Не, не, другари, другари. Партията ще прецени. Колко е за тебе, колко е за други. И аз тогава що да работя повече от други? Тук е основната разлика, другари. Когато изработиш това достатъчно за тебе, продължаваш да работиш за унес, които нямат възможност да работят. Това е. За бедните, за майките с деца, за бременните, за недъги. Добре, добре. Аз ще работя, ама откъде ще знам, да от другия ще е съгласен. Братале, ти що избяга от казармата? Заради моето си момиче. Абе, защо си тук в Балкана? Заради пари ли, заради имот ли, заради лиснина ли, каква ли, за какво си тук, а? Чакайте сега, другари, братан искаше да разбере какво ще стане след победата. Е, който я доживее, разбира се. Нищо лесно, но по-добро и справедливо. Ние всички ще дадем живота си в боя, ако трябва, за да може българския народ да заживее в една по-справедлива България. Ако живи дочакаме свободата, ще го дадем на мирния фронт. Точно. Ще строим фабрики, заводи, училища, всичко. И тогава наше оръжие ще са желязото, киреча, тухлите и много други неща още. Ама няма да ни интересува какво ще спечелим, като дойде края на битката. Орлине, ти както винаги ме прекъсваш. Винав, дорога командир, но братан дава лош пример за основните принципи на пролетаря. Не е така, то аз исках да... Какво бе? Исках как да... така исках? Его на... Пак капиталистически маниери искам. Ама защо? Ама как така искам, бе, другари? Не може така да искаш. Трябва първо да дадеш, после да искаш. Партизаните в пещерата не знаеха, че полицията беше разкрила убежището им. Няма да търпя повече своеволие и безобразие от отрепки и кондуржи. Да се проводят две роти от местната казарма в приблизителната територия до селото. В пещерата да се открият извън законните лица и да се ликвидират. Безмилостно и окончателно. Джагов, взема се ти. Слушам. Няма да се прибирате, докато не ми донесете главите. Ясно ли е? Дигате поделението на полковник Димитров. Качвате се във Балкана, намирате ги и ги изтребвате безпощадно.